Готово. И здравейте. Четвърти епизод. И излезнахме от мината Най-накрая. с Все пак ще се върнем в нея. с 15 айрон и 25 голд имам в мен. 15-55 айрон от мен има. Аз не купах айрон. 21 желязо, 21 редстон, 41 Слагай ги да се лапис. печат. 4 хляба даже. Аз не ги уверяха. Слагай ги тук. Това не е това. Желязото. Моли с 2 хляба. Да. Голда, после го вземи да го слагам да се изпече. Аз се разтоварвам. Това и аз. О, 24. Такова не трябва. Сложи го кола в печката. Не знам, трябва да се покъси. Даже печката не стига. 3. Нали? Вече имам пълни брони. Ти ли чакай? Не, аз чакам да се вчерни, за да мога да сложа последното. Сложа го. Имам 3 на железка. Желязо. Какво има да... Моля ли 5 да взема, а в още 2? Чакай, на мен трябва още 2. Той на мен. За да си направя каска. Ох, аз си направя кирка. Защото ми се е изхабило. Знаеш ли го? Да. Аз се сега 5 желяза знам. Е, тъй. За какво ти е на теб? Да си направя гащи. Ще го оставя чак. Останете. Не останете в една част. Останете малко в част. Залезте. Какво пак направя? Паднах. Отгоре. Това. Ох, още едно ми трябва за За къска. какво цъкаш така? За къска. И ръка. Няма. Там в печката аз си копам въглища. Кой лева си? Аз ли? Да. Аре, Ау. тя че ми зацепи на едно място. И излезе от тигра. Да, без да иска. Това ме го изписа. Не! Не, сега покой! Може да си не дези, майрон. Аз не знам къде е печката. Аз не мога да я взея. И виж да щупи кирката. Помощ! Не мога да я взея. Влязах. Ох, чакам да желязо. Още не ми трябва. За панталон. Да, си направя панталон човек. Аз ще чакам да си направя. Не, остави го просто в печката. Да. Да си стане направо сега да го тогава, да си го взема. Вземай, да. Така. Опа, жена. Колко е? Как се казваше на да отгърва? Къде стоиш той? Да отгърва. Някаква подобна, да. Беше. Още две ми трябва да. Добре, аз чакам тук 16 да се опити да направя преди честплейт.
Разбра. Ти мой дадиш за храна. Защото няма храна. До сега никой не е умирал обаче. Дома няма. Оф, ето ти го оставям, че го Последното, чест. което ми Опа, извинявай! Последното, което ми трябваше за чест. За гаш. Ето. Само на сегмент ми трябваха ти в последното. Ай, вече събирай. Аз събирам тук за чест. Още е рисувано. Даже цялата ме ударена и слаби бутушки и каската. Чакай се. Колко ни трябваше да се 8. Ти колко имаш? Николко. Мен. Сега ще кажа. Дала си. Имаш ли пайжина? Това? Пайжина. Да, май. Не, за какво не обрах тя от честата моя? Нали долу в това? Може да си направим лъкови, бе. Ти сега едва ли ще идиш? Не, няма се връщам в минута. Да. Колко имаш сега? 3. Ти? Може да ме първо чест лейт. Добре. Чакай, ще ги съберем направо. Не си не знам колко. 1. Може. Честно мързил ма да събирам. Я ме ги дай на мен. Да направя. Чакай, още 4 ми трябва. Не, ясно не ме трябва още 4. И я виж. Така че направо ми ги дай. Да, точно 4 имам. Дай ми ги. Сега ще събирам. Става ли? Чакай, ще направим двамата направо. Аз ще ги събирам, бе. Още ги изчеста после. Добре. Колко имаш? В мен. Да. 2. 2. Дай ми едно, става ли? Ти имаш. Ти нали имаш? Я дай едно. Ти колко имаш? 2. Чакай малко. Събери 4. Опа, Оп. има. И беше за железен. Добре. Събери още 2. И аз ще събера още 2 и ще ти дам 4. Чакай. Ти ще направиш една. Имам само 2. Аз имам 4, оставам ти ги изчества. Аз имам 3. О, аз ги взема те от честа. Още едно имам. Ето да. Те точно бе. Ми даде? Още Прави с честа. готово. Ай. Готови сме. Чакай си подреда инвентарката. Направи си по всичко от едно меч. Чакай, меч. Кирка. Кирка. Брадва. И меч тук. Чакай, меч тук. Имаш ли една Какво беше кирката? Да, точно не. Декай да отворя честно. Нич нарочно исках да те ударя, ама. И лопатата. Да знаеш ли някъде наблизко да се намира такова? Така стане някакви чупини. Ай, не новата. Къде ми ще да? Старта. И без това не ми трябваше. И аз. Само лязна брадва нямам. Защо не си направиш? Ето ще питая. Казвай, ако намериш овца. Що? Вече имам ножица, му да подстрижа. Обаче ще ми даде 2... Не, ще ми даде един стак диаманти за подстрижката. Виждам какво ще е сдънкам. Добре. Не знам какво. Вие видях и заедно не беше малко, не исках да го убивам. Някъде под земята има там. Точно пред това ми почна такова. Какво има?
Нали знаеш там в номера, че съм Ох, на красиво. Ти може да играеш, аз просто съм изгледал само. Така, сега ще се покай. Six Guns само ли играем двама? Ми да, влезе в един сервер на същото време. Айде играем. Искам да снимам. Ти имаш ли си да не си взеш? Не, ще си го изтегля. Добре, Ай! стига.